Червенокосия Джайлс, част втора. В ролята на червенокосия Джайлс Бил Бегинс. В ролята на сивата кобила на Джайлс Сив. В ролята на Гармон Гар. В ролята на Хризофилакс Дайвс, Дракон, Смок. Забравя си костюма. Не е подготвен. Смок. Част от това. А краля научи за юначеството на Джайлс С великан. и му изпрати един дълъг и хубав меч за подарък. Обаче се минаха няколко месеца и по същите места този път се появи не великан и не крал, а истински дракон. Какво се направи този път? Ами пак нищо. Тогава престани да правиш това нищо, че ще удари кожата. Ма не съм аз виновен. Нищо лошо не искам да кажа. Съвсем случайно се натъкнах на един дракон. На какво? На дракон? Дракон. Допустежда, но все си пъкаш носа, където не трябва. Какво сега да не искаш да тръгна посред зима да търся дракона? Къде е го? Ами далеч, зад хълма. Чак чак... нататък изправени така. чак там ли? Нека се оправят те с него, хората от там деца. Защо ме тревожиш с такива неща? Вън, мах се тук. Какво правят кралските рицари? Спаси ни, Джайлс! Само ти можеш да ни спасиш. Абе ти нямаш един меч от краля, бе! Това не те ви прави рицар, а рицарите не трябват ли дракони? Използвай си меча! Прегори дракона, прогони го! Слушайте сега, само меч не стига, за да бъдеш рицар. Пък и доколкото знам, трябва да си посветен в рицарско звание. Мен и без това ме чака достатъчно друга работа в фермата. Абе, ние не се съмняваме, че ако го помолим, краля ще те посвети в рицарско звание. Хайде да го помолим, докато не е станало твърде късно. Не. Посвещаването не е за хора от моята черга. Аз съм селянин и се гордея с това. Най-обикновен честен човек съм да казва, че честните хора не греели в двора. А нужно ли е човек да отива чак в кралския двор и да става рицар преди да убие дракон? Нужна е единствено смелост. Положително си не по-малко смело, от който е да е рицар. Разбира се, да, точно така. 3 пъти ура за герой на хам. Всичките ми надежди са в теб. Кога тръгваш? Слушайте сега, днес не мога и това е абсолютно сигурно. Кръварят ми е болен и всичко чака на мен. Всичките ни надежди са в теб, не гини и виж, драконът се приближава. Вчера се е придвижил до съседното село. Огъбал 2-3 души начело с свещеника отново. Да, обаче аз тъкмо сега не съм в състояние. Кобилата ми окоця, овцете ми започнаха да се ягнят. Джайлс, всичките ни надежди са в теб. И какво сега? Аз затръгна срещу дракона. С увехтелите си гамаш и поелек. Вижте, доколкото съм чувал, тези, които си мерят силите с дракони, се нуждаят от някакви доспехи. В дома си нямам нищо такова и това е факт. Ама ние, ще ти, в момента, ще ти направим. Ето са спехте, те са тук. Нас вики.
Да му се не знае, нямам никакъв избор. Чак сега ще сложа бронята. 5 минутки за реклама. Очищи бисквитки, гарно. Чак! Добре, готов съм. А куче, ти идваш с мен. Стигаме да не те спореди нещо много по-страшно от срещата с дракона. Слава на добри юри! Смели Барди! Велики Егиди! Да живее верния